Нали сте неясно, че тя в полунощ нищо не може да направи, освен да се притеснява до сутринта? Ми да, така се. Тя по принцип не се притеснява за никой от децата си, а напротив, даже ги кълне. Оле! Обижда ги на какви ли не. Е, глупи, че ще изпраткам. Тя е лъжкина и крадла над крабите. Какво откраднала и на кого? О, Боже, да ти не казвам, как ни подмени дрехите още първият път, като ме видя. Какви номера и на рупите направи. Навсякъде заредил. Къде иди в рана, се и посрана. Питайте на колко ми стая работила. Този не го бях чувал. Бихте ли го повторили да го запомня? Да. Къде иди в рана, се и посрана. И как мой тая маймуна да прави такива работи? И димек, това дете е сестра на моя син. А го прави, след това и баща да го стане. Знаете ли? Искате ли да коментирате тази деликатна тема? Да. След това тя го направи. Тя си носи греха. А вие грях имате ли? Аз ли? Не, нямам грях. Оле, няма грях. Единствен грях, който ще извърши, ако излязе, ще удуша наистина. Този път. Мариша, ще удуша аз тебе. Искаш ли да излязе? Не. Искаш ли да излязе и да те смачкам наистина в изонамата ми? Искаш ли? Я не мисля такой да те не опира сега. Ту, кучка мръсна! Жоро, да знаеш, е точно тука. Аз три пъти тая, аз съм е пащала. Точно е тука. Съм мръснала на един почитала. Да! Аз се гледам, е, отгоре от този прозорец. Какво прави? Бузай! Е, та кучка. Бузай! И тогава като извина, сигурно умаля пипата да стои за бузай. И като дигна главата, като ме видя горе на прозорица и вика... Към колко часа се е случвало? Ми, някъде трябва да имаш и сигурно след 5-6 часа. След обед? Да. И след като ме видя... Така, тук на улицата, посред бял ден, след обед, бозае. Да, никой нямаш и те хората си отиват, няма никой друг. И аз стоя на прозорца и тя като ме видя и вика... Чакай, че она ме гледа отгоре. Пресекнахте и бозаенето? Да. Лично дъщеря и тази, която е в Испания, ще го кажа наистина пред цяла България, как каза, че я хвана в едно село. След Сопот с някакъв циганин на кълъп. Маля глупачка смотана. Кълна се. Вижте, това е инцерганка. Кълна се. Вижте, това е инцерганка. Тя вика да не говори само за циганите. Дъщерята е видяла Блага Петрова на кълъп с мъж от ромски происход. Да, в някакво село някъде... Вижте, това е мръсница. Ане Воли ми каза. Това е жива мръсница, ви казвам. А вие светица? Вие знаете ли? Да, светица съм, Жоро. Вие защо се събирате? Да пеете или да интриганствате? Ами, за простотията се събираме. Аха, простотията ви обединява? Да, простотията ни обединява. И искаме да кажем правилните неща, така, които трябва. Аз съм Байловка и съм комшийка на Елин Пелин писателя. И съм справедлива за всичко, което искам да се каже истината. И съм вухотлива? Не знам повече какво да кажа. От кои думи на Костадинка се почувствахте засегната? Еми, виж каква, аз не съм маймуна, а и нямам това... Къде... Още повече пък дърта маймуна. Да, още повече. Аз съм, аз казах... Да, но не съм маймуна. Виж какво сега. Тук има разлика, криво разбрано. Аз казах, как огорки, маймуните те говорят за тебе и не те искат. Е, така, ама ти ми кажа, ти си дърта маймуна. Не, е, може не, и да съм казала, но първо там дойде. Не обичам лъжата, случай. Аз те, три рождени деца имам там, живя, че заведа хората да видят. Не съм доволна на това, знай. Аз не съм те обидила, ти знаеш, при мен сме яли пили. Но Костадинка не се е ограничила само с дърта маймуна. И ми тя ми каза, че имам пи***шки, но аз ги нямам. Един доктор се доведете, свалям гащите тук. Ама така да е види... казано на млади години. А, казано на млади години. На млади никой, години. Никой ме не е видел. Извинете, вие да не сте пошки ли? Не. Е тогава не защо не го твърдите? Защото съм чула глупости, съм ги казала. Ела с Жоро Игнатов тук да се познаем. Вие сте проводник на глупостта. Да. Не, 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 добре, но кажете, маймуните ли казват, че тя е била... палава шавлива на младини и тогава е лепнала срамните въшки. На млади години от свекърва ми, от бабичките. Ма много ви е оперен пуяк. Пуяка е много оперен, точно като чурпаджийката. Пери се, седа, паса ги. Даже помагам, когато нещо трябва да стане, да не говорим пак глупости.
В оплащането ли помагате? Да. Да. Записала съм си го на клипче в телефона. Ми, яка пуяка, пуйките са по-слабички. Качи се и аз държа, държа. Айде, готов. Пуяка ли държите ли пуйките? На пуйката опашката. Като опашката и правим секс. Господин Георги Попов. Здравейте, Жоро Игнатов съм от Съзебен спор. С нас се свърза вашата съседка Кина Стоянова. Да. Тя твърди, че на 18 ноември миналата година вие сте се спрял пред нейната къща заедно с стадото ви с кози, държал сте в ръката голяма Адрианова пръчка, заканил сте се, че ще я заврете в детеродния орган, след това сте започнали да я налагате. Боже, вярно ли е? Боже. Няма такова нещо, всичкото е лъжа. Ти защо не си човек? Ти защо вадиш вилата на Христо да ни едат неговите овце жълъдите? Ти защо взе пършлето на Марин и го скупи с конец? Ти, това ли е направил? Ти казвам... Скупи ли сте мъжка коза, нали това е пръч? Защо наби Тодор в гръб? Открадва зелито на една съседка, обаче не го носи... Киселото зели или не? Прясното го изрязва и го носи към пътеката още към дола. А па хората са го видяли. Нашите крал ли сте зеле? Как ще моркови? Как ще каже крал съм? Ти направо. Чувате колко убедителна и артистична? Тя си циркаджика. Ни сякаш бяхме на... Тази жена, като те гледат и тъй, може ли да стои? Виж на колко време тук седи права. А като отидахме на промерителното дело, не мога да стоя. Прави се намряла лисица. Не, стана ми лошо, защото ако имах наистина една брадва, щях да те дупна, ама да те заболи. Госпожа Николова казва, че си изхождате необезпокоявано пред нейния поглед. И това силния смущава. Ето, виждаш ли го нейния поглед? Ще права туалетна. Ама вие наистина така си изхождате. Да, нямам тук тази да. Камара от изпражнение да, ваше. Нямам туалетна в момента, нямам пари да ги направя. Ще ги правя. И съм загадил тук с хръсталак. А тя що гледа? Е, това не го бях виждал. И аз не бях го виждал. Имах туалетна тук, тя изчезна туалетната, защото тя свали циглите от туалетната и ги закара от дъвър. А видял? Е, как така ще изчезне туалетна? Не съм видял. Ами не съм видял кой ми взима и бараката. Не видях кой ми взима и печката. Не видях кой ми свали електромера. Не видях кой ми отреза камера от жиците. Пенка Динка казва, че на 14 април сте ударили с камък. Вярно ли? Не е вярно. Не е вярно. Не е Музиката, вярно. Тиганка. Не е вярно. Тя друго казва. Ето, чуйте. Тя е пада всичко. Тя лоши като дърна тиганка. Питайте, защо да вижда? Защо да вижда? Питайте! Ето, ай, спръснава овца. Питайте, защо да вижда? На какво ви завижда? На всичко, което имаме. Просто не я познавате какъв човек е. Опишете ми я. Пропаднава до дън земя. Алчна до смъртта. Да. Говорите за Динка. Да, същата. Как стоягата ме бие? Нека ми мазаш стоягата. Кой полица не ме бие, а? Кой полица стоягата и т***? Ми викай какво ли не ме наричай до куло? Сина ми умачко! Умачко! Кой умачко бе? Кой умачко? Какво значи умачко? Сина ми умачко болен! Какво значи умачко, че се изпуска по малка нужда ли? Умачвал се! Так! Стоя! Благото е, че съм от теб! Е на климатът! Кога, ма? Кога ли? Ти си ненормална, ма! Кога, ма? Отзавиш, Динко, очи ти спръсна! Очи ти спръсна! Очи ти спръсна! Динко! Какво значи това? Отзавиш, очите ти спръснаха! И как на място са си очите? Всякъдеш у нас! Очите са си на място! Не давай да гледам! Не давай да! Защо да ме гледаш, като ти магиосница? Ето! Гле! Докато вие вървяхте след нас, Красимира каза, че сте направили магия за смърт на баща й. Да, верно е, това е глупост. Я! Година баща ми на гроба. Хора не видяха трима души. Да. Не ми викай да. Пред вратата тура, червенко от черно, от лико. Ето такова лико. Бело и черно завързано зад технология на 40 дена. Зад вратата, къде оставате? Смятате, че има такива способности свръхестествени, не се ли притеснявате, че може и на вас да направи магия? Тя не направила? Тя и сама призна, че ми направи магия, никога да не се оженим. Ето, на! На! Стигна ли е магията? Стигна, стигна, глупости!
Не е стигнал, бе. Той ето, това е немакъл. Нема такъв въобще. Да, бе, да, бе. Тази жена е на 74 години, вие наричате пияница. Да. Аз не съм пияница! Тя е? Коя, майката или дъщерята е пияница? И двете кръкат. Кръкат? Да, и двете. Пиеш и ти пиеш. Пиеш. Та дома пие, у кръчмата пие, тая постоянно у кръчмата. А та дома си пие. Ена, ако искаш за мъжа да взема. Предложение ли ми правите? Да, да се оженим за теб. Добре, кога ще е датата? Когато искаш. Когато искаш. Взимате ли ме? Взимам те, да. Кога ще ме правите? Вариво. Какво ще правим? Такова предложение не бях получавал до сега. Играл с вас. Ставам аз, още ставам за игра, да знаете. Знам, че ставаш, млад си. Май ви харесах, нали? Признайте си. Да, не съм много. Много те харесах. Не съм изпръсняла. Ужи да ти изпръснях, у нас да гледаш, ма. Още да не те гледам, аз съм си човек, аз ще гледам. Ама не искам да ме гледат такива вампирски очи, като твоите убийски, убий баща ми. Баща ми уби! Баща ти умрел. Може да ви уруча са. Баща ми уби! Убийцо! Убийцо, она къде идва младата с детето? Коя? Она е младата! Коя? Не аз знам, младата, къде правила магията, ти одиш при нея. Къде? Хората всичко казаха, Динко, Динко! Ега не закапаш, ега не закапаш. С тия изкуствени зъби, клап, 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 клап. Ле. Баща ти умрел, драк! Ли са ми зъбите? Изкуствени ли са ми? Баща ти умре от драка. Изкуствени ли са ми зъбите? Не съм дошъл тук, за да коментирам зъбите ви. На кого са естествени, на кого са изкуствени? Със секира от тетния двор. И какво се случило със секирата, не разбрах? Ударя пара с нищото със секирата. Сина ти! Яд! Така и не стана ясно кого е ударил със секирата. По каруцата и къде всичките, че ви изкоям, деталин. Всичките, че ви изкоям. Да, бати, майте, коло! Умрява просто, прових и взели го! Умрява кокошка, прових и взели! Ега се еде красът. Що ме да се прибере? Що? Раз! Защо? Защо си пропадавате ги? Улазам ли ти у къщата, нещо правим ли ти, взимам ли ти? Само наричате пропаднала. А кой тури кола до вратата? Кой тури камико до вратата? Кой тури? Пенка! Ти я! Пенка! Пенка, да! По цяло село одиш, хората ми казват пари! Пари просиш да не ти у кръчмата бега придам! Какво ти търсува от тебе, ма? Какво ти търсува? Пари даваш ли ни? Даваш ли ни пари, ма? Давам ти. Кога се ми дава, ма? Не искам да те гледам. Кога се ми дава, ма? Не ми подвитай! И заобщо не ти надлитам? Надлитам ли? Не ми подвитай! И заобщо не ти надлитам, само се страх до тебе! Защо ми заставаш на мен? Да се плашим! Да се плашам, аз съм на 20 години, да се плашам от те. Плашало ли съм? Плашало си. Как ви нарече? А? Вампире? А преди това? Ето е. Аз съм на сите мажи съм. Що да кажем тук? На тия години съм млада съм и сите мажи вратим. Кога умреш? Ще пуши ме музика. Ще танцувате ли? Няма да танцувам, ще пуши музика. Много ви уважавам, като един много добър журналист. Поздравявам ви за добрия вкус. Избройте предметите, които очаквате да си намерите тук. Хладилник. Къде ми е хладилника? Ето, на. Виждате, това е първото нещо. Има ли хладилник? Първото нещо няма да доказвам повече. Горе прахосмучка. Прахосмучка ли? Телевизор има. И още много да тъкотенджери. Мини пералня. Хладилник. Перална? Мини пералня. Мини пералня. Синя, нека това синьо. Синя мини пералня. Целият Бургас го знае. Да видя целият Бургас. Тересим пералня с цвят на ветробрана. Не дей стоят тук да правиш на хората оргии. Госпожо оргии. Михайлова, кой прави оргии? На, аз да ги търся имам. Тя развратна ли? Какво съм на нея? Знаете ли какво означава оргии? На, да го убия. Аз искам да разбера от нея какво е. Сексуални забавления. Еми, на, друг път не го говоря, защото не знам непозната дума. Извинявай се. Не дейте да използвате думи, чието значение не знаете. Оргия, тук направо почнах да фантазирам какво се случва. Тя се остави две деца, бе. Две дечи се оставила така на държавата, бе това. Аз не мога да разбера. Съжалих я да се седи при мене. Аз защо не си оставих децата пет? Поддържате ли контакт с децата си? Не, не ми дадат, защото ние не сме... Такова семейство да не търсят нас. Е, виждате какво е моето семейство е.
лоша автобиография. Семейството е такова, каквото си го създадете. Лоша биография на всякъде съм. Как да ме търси тая дъщеря да се излага? Тя автобиографията вие сама си я пишете, наясно ли сте? Майка ми е писала, майка ми е раждала. Не знам ако е раждала, ако не, може да е установена. Не е доказано с мене, не е доказано. Майка ви е била запалена в интимната област. Тя нищо не знае, тя от мене ги научава. Има това, така ли е? От мене научи. Наистина ли се е случило? Комшиите го доказват и историята на... Чакай. Историята на запалването, всичко мене извикаха. Не търсят, аз съм дъщеря на нея. Нещо не е сложено на майка ви в детеродния орган и оттам е запалена. Така ли да ви разбирам? Всичко е запалено. Цялото тяло, косматите части, нали, с извинение, всичко е запалено и лицето... От кого? Кой извършите ли? До сега питаме, другаре. Тереси е вашата съпруга, която разбрах, че има проблеми с кръста. Откъде знаеш, че е моя съпруга? Жоро Игнатов. А вие откъде знаете, че съм Жоро Игнатов? С такива симпатяги познавам всичките. Вашия брат Ангел Костадинов има претенции към вас. Твърди, че преди 2 години е бил осъден заради една лъжа. Думи, които сте му преписали, а той не ги е бил изрекал. Вие сте завели дело за това, че той ви е нарекал с обидната дума за лека жена, а той всъщност ви е казал лъжкиня. Той не е лека жена, казал. Аз бях там, като го каза, ти си и се от... Аз го казах така за пред камера, по-завуалирано. И след малко пак, да, ти си мисля, уж малко, ли ви каза, аз малко сбърках на пака. Какво чухте с ушите си? Да, сами. Защо? То стрегалник сега, той има право... Къв стрегалник? То стрегалник ли тук? Покажи какво е. То стрегалник ли говориш? Да. Говори за... Жоре, ви сега, ако да кажа. Много сте духови. Нека да кажа сега. Ще няма смисъл, глупост ли. Той е човек, включи се към моята... То стрегалник, Даниел, ако иска сега, може веднага да се го тегли и да го вземе. Какъв е стрегалник, бе? Говоря за емота на среща. Говорите за различни триъгълници. Чападжия съм бил, вижте. Чападжия. В превод? В превод човек, който не умее нищо да направи. Това е. Ти се събра с един лафазан и лафазан стана и ти. Лафазанин е човек, който приказва много, а не е лъжец. Да. Има разлика. Заслужавате си фамилията. Да. Много приказват. Посягал ли сте на баща ви? Никога. Виждала сте го? Да, многократно долу се бият. Аз понеже не знам какъв е повода, той го обвиняваше, че бил, си поискал от жена му и ми е направил деца. Казвате, че дядото е баща на децата. И така де, вас това какво пряко ви касае? Не ме интересува, бе, той казва, че... Защо го изтъквате той като аргумент? Той го казва, ми аргумент, защото баща ми не е... Как ви го е казвал? Госпожа Петкова казва, че системно излизате на балкона, уринирате и тя е принудена да гледа половия ви член. Да. Многократно полицаите му се смеят. Първият 10-2 на двамата съм правила оплакване. И в полицията спираха го, не отговърнаха. Аз отидах, направиха в прокуратурата. Полицаите. Какво точно виждате? Ами, какво да виждам? Аз ви казах многократно, че му виждам. Живеете къща до къща. Добре, само секунда. Да говори, че баща ми си искал от него да знам в същия момент. Той явно има претенции към мене. Това са глупости. Ма, глупости. 1 милион глупости. Той е буклук, че си вай... Не дейте да го обиждате. Ама аз на всички казвах, че са буклуци такива. Се срещна по път и на път. Като всички за тази, която ви казвах, комшиката къде сиджигала с комшията си се на... С комшията, дето от единия си комши има едно дете, а сега от черния си комши... Не дейте да набърквате други хора. Всеки може да си ражда от когото иска. Сега ще говоря на буклук. За къв се мислиш ти? Само вие ли го виждате? Да. Само аз го виждам, за най-голямо съжаление. Лъжи. Майка ми е в гърдина, аз го изпоменах. Лъжа. Ще съм пикал. Как? За кого да пикая? Имам се туалет. И да източвате бойлера. Как? Защо? Не ли го правите от балкона? Това е въпроса. Ма аз го искам и от покрива ще го направим, а не го правя. Не е вярно. Това се лъжи. Това си е мой дом. Аз съм си го построил. Моят дом е моята крепост. Не така? Ма не си показва. Не го превръщате в туалетна. Вашия дом и вашата крепост. Не си го показва. Да, кумшниката му казвам и да му виж, той го крил от нея. Само на мен го покажа. На тази вид, където до сега говорихме за сина и че убил жената, деца и тя са ежеше, че... Добре, прям, как си обяснявате неговите действия? Ами, на един нормален човек. Тук ще я вади си биските. Гола. Гола си вади биските. Биските? Разбирате, гърдите, бюста. Де бюста, да. И вика на брат си, яла при мене,
така, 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 мисля, че го разбираш това нещо. Какво е продължението? Тя иска да превласти брат си. Да, сега тук ние седяхме с една кувшийка и тя гола и викам, сега да има някой да ми градите Стойчо, Стойчо. На тази момичка казала, яла баба да кажеш. И аз така събръсна заради Стойчо. Къде си през интимна прическа си прави? Да, да. На внука ми на колата седна отпред. Отпред на муцуната, да я качва в колата. Той не иска да я качва, защото води работници. Знаете ли как се обърнал внука ми? Къде я ти сложа? Седни, вика, отпред ми. Внука ми е 70-91 година. Хубаво е, гледай на стоп. Аз съм луда, ти си мъдра. Луда си, да. Аз не съм луда, ма ти си луда. Кобиш. Сен внука и какво ги разправя, сега ни я чух. Ама сина ѝ е в убиен. Тя е искала да седне в скута на внука ви. Да, да седне. Там, защото някъде да я сложи. И он един. Ти си луда, ма, оу! Кога ще седна в аз, той е лудия внук, ма, оу! В едно дете, буклук! Ще ми буклук си я! Ти ни нормална ли си, ма, оу! Защо издавате такива звуци като Тарзан? Ще да й кажа, мастия, защото тя е такава, мъже пиянка, и те мъже пак да си наи, ходил с някаква и я убил. Убил любовницата си. Някаква дърта дебела, не да знам каква. Убил си любовницата и беше убийство в затвора, че си убил някаква любовница. Кво да говоря повече? Някаква земала тук да ми се пуля, да ми се върси на среща и да ми дава съвети. Тя на сина си не дала седнала, да дава на мен и са лъч. Пачула да ли си, ма, оу? А дъщеря ви, какви отношения беше с покойния ви съпруг, не баща? На същия. Цяла нъж е бил, нека каже та кумшийка. Цяла нъж е бил там. Какво правихте? Тя да ви каже, това са лъжи. Какво казахте? Това са лъжи, които казах. Какво изрекохте? Да ви кажа, примерно, че съм се жигал, сега остана и това да кажа, че съм се жигал роклята да искам от баща ми. Нали това говореше майка ми? А това случва ли се? Никога в живота ми. Добре ли сте, бе, о? Ми аз вече това се питам. Добре ли съм? След всичко, което чух, това се питам. Аз ви казах, господин, такова, че... Искала ли е интимни ласки от баща си? Ми да. Да. Какво му е казвала? Ти ста, той са... Нека да чуе, нека да чуе майка ви. Защото той я смагаше. Я поступкоше. И той, тя му вика, кобе, кой искаш? Не знам, ти ста, бе. Много се извинявам, баба, съм ти сега години. Той му ставаш, има баба задки, ставаш и му каш, кажа аз като не му ставаш. Отивам веднъж в банята да затаковам. Той вляза в банята, тук е топлата вода. Аз не съм малък човек, съм 52 годишна жена. Как ли те е срам, букук? Вики е ял да стана, баба. Точка. Унемях. Унемях. Здравейте. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. Може да. С нас се свърза Елеля, ви спалете. Чакай! Чакай, не посягайте. Не дай да ми викаш. Ти помниш каква беше къщата, а? А ти попита ли ме това и на баща ми? Ти помниш ли каква беше къщата? Ама ти попита ли ме да я праш? Ти тук и цялото село да ти кажа. Ама ти попита ли моето съгласие, Зели? Това беше причината да тръгвате да играте. Моя парцел, а моето съгласие на баща ми и майка ми за къщата, Зели. Знаеш ли каква е причината? Знам, аз съм я разказал за 3000 лева, които 5 месеца гледат баща ти. Ело тук пред казахте да удрите. Които аз 5 месеца гледах баща. В продължение на 5 месеца вие сте се грижили за негови баща. Да. А каква беше причината сина му да не полага грижи? Защо? И сладкодумната му съпруга. Защото ме лъжеха, че са на работа. Лело, ние сме на работа, трябва да работим, гледай го ти. Така ли? Не, сложи си ръката на сърцето и кажи. Нямаш срам ти. И вие за благодарност сега я виждате и тръгнахте да я биете. Също аз имам деца. Ето, казвам ти го. 5 месеца си давах парите, бе. Аз работих дневна смена и му купувах всичко. Аз не съм отричал. Кирчо, през деня го гледаш. Но потвърдихте, че тя е злоупотребила със средства негови лични. При него. И ти няма сам да ме пуснеш. 1200 лева. Да. Ти ги сложи в джоба. Добре, сметнете вие за 5 месеца колко разход има един болен човек. Добре. Сметнете и той ще ми дой с нож да ме би, вместо да са ми благодарни. Аз какво отидох с кутия бомбони ли? На сърцето имаш дете, че забива ножовете в стената. Служи си! Служи и се закълни, кажи! Служи, имаш деца, и аз имам! Ако съм го направил това нещо, да не съм жив да си гледам децата, ма чумал!
Не те искат! Деца, да, не смятате ли, че този разговор трябва да се води между госпожа Николова и вашия съпруг, надявам се, или най-малкото баща на детето ви? Вие сте госпожа никоя в този дом. Аз съм давала пари за този дом, а не е давал нищо. Ти ме давам. Попита ли ме мене да правиш подобрение? Аз ще питам, Мари, коя си ти има? Със собственик. Понеже е много голяма остата, коя съм аз, ще ви покажа. Да, коя си ти? Ще ви покажа, коя си ти. Тука, ти немаш тука. Ама ти коя си, отивай на Витка на къщата. Ти си тука немаш, е тука немаш у главата. Ти ако имаш у главата, няма да правиш такви. Така ли? Да. Защо възприемате, когато един човек си търси правата като цирк? Цирка го правите вие. Тя си търси правата. Тера си правата. Как? Защо бягате? Изглеждате нелепо така. Спрете и обяснете. Казвате ми, че Руска е паркирала колата на племеницата си под простора и по този начин снахата не може да използва. Не, мъж. Той не е мъж. Любовника ли? Да. Така каже. Да, приятела ми, това е. Хубаво ни беше, срам бе. Как може, колкото хубаво виждаш, той Господ за туите наказва. Виж, е, тъй това. Добре, че сте с очила. Спасиха ви от уросяване. Пияна. И се фащаше за... Хайде да ни казвам. За срамните си части. Боже! Боже! За срамните си части. Как правеше? Ами не искам, ама ти си толкова... Намекнете ми само. И толкова масвичка, че той ще простира жена, на снага си дрехите и ги простира и ги събира. Толкова е човек! Толкова е мъж! Вярно ли, че сте била пияна и сте се пипали по полови орган? Аз бира пия с раздредена с лимонада. Мой се пресееш. А те казват, че комбинацията е бира с ракия. То ма гледа като някой лузбил. Като ти ли е ма гледа и се измисля. Какво ви гледа? Като ти ли? А преди това казахте една дума, чието съдържание не знам. Ти си най-умната, бе. Какъв е смисъла на думата, която казахте преди теле? Биволи, така гледат. Ами не знаех, че така гледат биволи. Това е. Не, тя не обиди. Тя направи сравнение. Точно така съм, както трябва да бъде, така съм казала. Да. Това е. С тия хора не можеш да водиш диалект. Те са така... Диалект. А пък съм Щърбатко от тиразата. Та на смехата може ли такова нещо? Кога казвам? Какво означава Щърбатко? Някой, който няма зъби? Някой няма зъби. И така го наричате Щърбатко? Защото няма зъби, да. И хубава работа. Е, ние да го познаваме. Що за обръщение? Обаче видяла, че няма зъби. Нали мен не познава и него не познава. Обаче няма зъби. Тебе не те познава. Ваше любовник, той е Щърбатко, така ли? Да, така се ориентирам. Той любовник дойде да иска магданоз да му късам и тогава го видя. Той е добър човек, но тя го наколала. Той е добър. И този добър човек ли ви е псувал? Той е добър човек, псуваше на снахата майка. Ти го чу. Еми и Радка го чу. Радка му заказа всичко, ма тя на мене каза на един. Он един каза на мене. Е вашата сестра. Ма ти какво й каза? Аз какво й казах? Ти какво й казах? Нищо не й казах. Ти казам аз ти. Аз? Да. Пълня тъй срам си. Няма да се беше. Не искам да говоря повече с тях, защото не може да радваш. Наплюхте ги два пъти, проклехте ги. Няма смисъл да говориш повече. Няма смисъл. Прибери се. Защото те са много цвети за мирисване. Друго ще кажа. Апартамента, жилище се води на мен и на мене. Тя... На мене два пъти. На жената и на мен се води. И апарте, съпружеска имуществена общност. Придобито по време на брака. Сина няма закача. Като почна да говори глупости, и аз вече ми дожеля, защото говори много глупости. Фанах е за лицето, викам, не дей, миличка, не дей така. Моля, не дей, миличка, да не ти разбие физиономията. Това ли беше продължението? Ти не гули... Да, когато ми видя Зора. Като ти казах, а че мъжът и сенати ще Зора да ме бият, и ти при него сяда. Господа накаже. Криво приказаш, да, но да та накаже. За тия криви приказки... Моля се на Господ да те накаже! Накаже! От моето уста на Господ в ухото да те накаже! Болна си, стига, болна си. Тя те е доса нарочно. Ти разбираш ли? Тя нарочно са тук да не е доса вече. И така. Кое е положението? Сега изкарвам котрака, аз ще го гушкам. Хати! Хати!
хапи! Котката хапе! Да, котката хапе! Викам, да, сигурно на ума си. Викам, ще иде сигурно хора. И си подменям, не му обръща внимание. Кога му обръща внимание? Ей! Ние на твоя акъл, бабушкеро! Той е дете, ти си баба! Ти си баба! Пък ти 10 години си по-малко от мен. Виж какво прича! Креотива, красавица съм! Защо те изгониха? Защо те изгониха от поморе? Нали си здрава, ма как има заболяване? Нали на тип нищо не те боли? Ти имаш заболяване, ама... Ама тип нищо не те боли, бе! Стига тя едно. Майко, това си хубава. Макар че си по-малко. Тапанарка си ти. Простачка тапа. Защо ти го бориш? Това са неправилни работи. Неправилни. Как ще отравим кучето? Може ли така? Говорим и тук. Е, верно. Аз мога да плача сега. Искаш ли да се разбира? Сърцето си казва. И аз почвам да плача. Не мога да живея с такива хора. Разбери ма. Сърцето си слагам. Его. Не ви повярвам, ако пуснете и сълза. Всичко ще мога да пусна. Всичко. Не всичко сълза. Казвате, че нямате вода от 2011-та. Това колко години прави? Аз бех женен. Колко години прави това? Е, не знам. Не може ли от 2019 да извадите 2011? Е, така е. Не може ли да го сметнете? Не. Това прави 8 години, а не 4, както ми казвате. Детето е толкова, това маленкото. Разбрах ви, но не става ясно този човек от колко години няма вода, от 4 или от 8? Повече даже. Повече от колко? Повече. Толкова 5-6 години, бе. 5-6 години, бе. Така като ви слушам, идва да направя така дрън в обектива. Има ли място да влезем вътре? Да, да, може да влезеш. Да. Е, тук слагам бурканите, всичко се нареждам, това ми. Тук вече съм впечатлен. Госпожо Божинова, да. Вие сте последният човек, който може да говори за разхвърлено мазе. Може ли да намерите нещата, които ви трябват, които търсите? Как да се ориентирате въобще в този бит пазар? Сега, да ти кажа, тия си излагам тая година. Ги слагам тук, другите ги слагам там, празната буркана ми са там, защото е много тесно. Не мога да се размина. Да знам старите, че съм ги свършила и тогава ги нарежда тия на касетките. А бурканите от преди 5 години може да ги слагате на главата ми. Това е единственото свободно място тук в тази стая. Свобода за майка ми! Свобода за майка ми! Свобода за майка ми! Не искам да живея с тази побъркана жена. Те я видяха! Те я видяха! Какво прави тая откачаната? Много сте емоционална. Щипихте микрофона. Държи, а майка е така. Сестра е го снимала да вкара. Ти имаш грях! Те вече не са ли на възраст, която предполага вие да помагате на тях, а не обратното. Значи хората, които живеят навън, така, като имигранти. И я кажи, брат ми, който излезе от затвора. Абе, Юлия, моля ви се, спрете. Не мога да опася микрофона, вече ще го държа с две ръце. Чужбина, помагат на старти ора. А ти какво правиш? Искаш от майка си. Защо всичко трябва да бъде на брат? Защо майка ще има 20 000 лева спестявания, аз няма да имам 70 лева? Ти да. Защо трябва? Това са си нейните пари. Ама добре, ако защо искаш ще ви даде, ако иска няма да ви дава. Хубаво. Ама защо трябва всичко да дава на брат ми? Всичко дава на брат. Защото това е нейната свободна воля. Ще прави парите си каквото намери за добре. Ема тогава някакво коеми, значи нека да я държат под конвой. Да рани, ей, се стоя, откачай, където я прибиваше. Ти знаеш, че едно време, ако ти бях дала именцето на следователя, отдавна да те няма на тая земя, и за което много съжалявам. Защото ти ли се сипа, ще ма храни! Щом трябва, ще ма храни! Та е ли? Точно така. Браво. Ти знаеш и колко милиони има, браво, които са без работа. Браво. Точно така. Браво. Колко хора са без работа в момента. На тия години трудно се намира работа. Ей, така е. Трудно се намира. Точно така е. Идеали какво е? Сега Юлия ще ходи да проси от българския народ, защото има един откачен баща, който решил, че всичко трябва да бъде на неговия безкрайно любим син. И майката трябва да бъде държана под конвой. Дължен си, когато трябваше ми помогнеш. Как така? Аз не ги искам от тебе, аз ги искам от майката. Аз говоря давно, че е гето известен. Гето от да играе комар. Кой играе комар, бе? Ти играш комар. Бе, това са глупости, бе. И съм наркоманка. И играе комар. Ми чаш ще осъда, бе. Написал лъжливи показания, че Даниел те хванал и ти казал... Извинявам се пред камерата. Искам да ти... И да те мушна. Мъжа ми... По какъв начин иска да я мушни? Иска, ако ни... Извинете, ако ни му давала... Щял да я мушни. Димек... Но да я мушни с нож или с неговия инструмент? Ами не знам. Ами не нея. Не. Даниел вас щял да мушни. Не е вярно, тие са сърдити, господин Игнатов.
Той беше вътре в къщата. Айде, глупости, бе! Иди се снимай, нека да е по-добре. Тя това прави, снима се в момента, в съдебен спор. Да се снима, ма нещо по-читаво, така. Какво иска от нея? Какво е направила? Тя е виновна. Какво иска от мацата? Госпожа. Какво, госпожа, ние сме... Кога се бодисахте? Ами аз си бодисах и за това за срак, тогава какво става? Не може ли това да става? Задека тя е лоша. Тя те раздели семейство. Две деца. Вие си ядосвате от жената, пък мен не е грижа за косата. Да не минат повече от 20 минути. Няма. А това е Иванка Матина с шапката на главата. Иванка Матина, ма 76 години съм, пак по-здраво, това ми е семейството уред. Мотивите да миете боята, бе, госпожа. Имам все направо, нучета. Няма да имате коса, ако продължите да седите тук. Имам до 7:20 има време. Вие не сте ли от тези майки, които вечер така надават ухо на спалнята им? Не. А? Не. Дали, само да, бе, къде добре. Не дойде да легне при не. Нас. Да, моля да, да. Първия път ми изпраса с даскали беше, аз не помня с кого беше. Още първия път. Защо? Не, верно. Е, питай я, защо? Не. Окей, аз знам, питай, защото е легнала до мене. Защото съм легнал до нея за това. Най-напред. Ето, казвам го. Аз кого? Фрасна с дъската. Мене. Вас. Мене, да. Мене, мене. Да, тя беше кака. И той я прибира. И аз гдиждо на леглото и изпръсках него. С какво да. Изпръсках? Но вие сте голяма хулиганка. А? Хулиганка. Баба хулиганка. С дъската по главата. Тя живееше с един турч. Така. Обаче така го направи, че тя го разведе. Разведе го. И какво направи? Харесва ли? Не знам какво. Даже ако тя няма да си признае. Аз бех и казала така. Викам, Лили, всеки ще ти дигне палата, никой няма ти гледа децата. Спри с тия мръсоти. Но и вие ни оставате длъжна сега. Всеки може да ти вдига палата, тинтири-минтири. Подхожда ли ви на годините едни такива откровения? Подхожда ми! 6 години е всеки ден с различни мъжища. Подхожда ли това? Любовчийка. Да. Питайте я да си каже. Всеки ден тук идват коли да я взимат. Понеже на мене ми дигат полите, аз на това шечета да прибирам тук и 15 години. Тогава съм хубава жена. Нема що. Признавам го. Хубава жена. Да. Вижте, съм била. Ходим по концерти, ще ви покажем и снимки даже. Въобще обичам тези хората. Тези котараци, които ви навестяват. Някакви дядовци котараци тук ви навестяват. Не са дядовци. Я че гледам млад като нея. Тя е по 13 години. Вие сте жена с вкус. Аз пък неволно ви подцених. Я къща, това защо че гледам некои старец? Че приберем некои млад да ме гледа. Да. Вие сте жена с вкус. Да. Правилно.